Казвам се Митко Ценов, на 25 години съм. Занимавам се професионално с лека атлетика от вече 18 години. До момента в моята кариера съм постигнал двукратен европейски шампион, двукратен вице-европейски шампион, участник на Олимпиадата в Рио 2016 година и многократен победител в Европейска купа отборна, която се провежда всяка година. Започна много като на шега. Тренировки се провеждаха в училището СО Иван Вазов, което съм завършил. И един ден просто реших, че искам да опитам, да видя каква е тръпката от бягането. Бях втори клас и от тогава до сега тази тръпка ме държи. Бягам винаги към успех. Бягането ми даде една увереност в себе си, изгради ме като човек. Бягането учи на дисциплина, поемаш всяка болка, всеки труд. Бягането и като цяло спорта дава много на всеки един. Всеки може да получи от спорта само позитивна енергия. Има много неща, от които трябва да се лишиш, за да бъдеш професионален атлет, и затова не много хора успяват да стигнат до върха. Реално ти не трябва да имаш почти никакъв социален живот, да се опитваш да излизаш навсякъде с приятели, да си на всеки един рожден ден на твой близък или някакво мероприятие. Трябва да си напълно съсредоточен, да пазиш самодисциплина, трябва да си като робот, за да успееш. Ами причините могат да бъдат много. Можеш да искаш да отслабнеш, да вкараш тялото си в още по-добра спортна форма, да искаш просто да избягаш от проблемите, които са в нашето ежедневие. Точно с това бягане можеш да се отървеш от много неща, психически. Обувките за бягане може да се каже, че са много важни. Зависи и на коя настилка избира всеки да бяга. Разликата между спринтьорските обувки за бягане и обувките за дълги бягания е много специфична. При нас в дългото бягане е много важно да разчитаме на мека подметка, с която можеш нормално да направиш около 20-30 км. Целта е там самата маратонка и подметка, която е създадена, да запази глезените, да запази колената, стави всичко от износване. Докато при спринтьорските, при тях сцеплението е много по-важно, с по-тънка подметка. Моята реплика преди всяко състезание, която си казвам, е: излез, застани на старта и направи това, за което си се готвил през всички тези години.